Сол анимация. Легендите на Матю. Да ръжда съм, ако лъжа. Ел Матюдор. Ей, виж! Булдозери! Да, точно с такива се борих и аз. Какво? Ами да, бях прочут булдозероборец в Испания. Наричаха ме Ел Матюдор. Сеньор Матадор! Оле! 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 Ай-яй-яй! В името на Оспуха и на колектора и на светия газ, на джанките, на хървата. Той е жив! Ел Матюдор! Оле! Оле! Браво, сеньор Матю! И ето ме за обикновен. Булдозерите бяха в плътен кръг. Какво направи? Как какво? Ами не помниш ли? И ти беше там. Какво? Много им хареса червената ти окраска. Матю, това не се е случвало. Ами кажи го на уния булдозери. Сеньор Матю! Сеньоритас.